А председателят на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че следващата сряда събира партията, за да решат дали ще продължат да подкрепят кабинета. От парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България бяха лаконични. Напоследък Борисов често се шегува. Да видим изявлението от изминалия ден и влизаме в разговор тук в студиото. Че така наречената сглобка трудно издържа в предизборната ситуация, стана ясно от думи на лидерът на ГЕРБ в Ловеч. Според него тя напълно се счупила през последните две седмици. Ще мине неделя, ние тогава ще решаваме. За мен сглобката в момента не съществува. Твърди, че Продължаваме промяната Демократична България не се съобразяват с ГЕРБ. Би трябвало в сряда да сме в парламент. Би трябвало. С това си поведение, с това си буквално безпринципно навсякъде всичко срещу ГЕРБ да се... Те го призовават. Ще гледаме Саира те първа. И в сряда ще искат да им подкрепа бюджет. Ми няма да стане. От сега им казвам. Без Хемус, без това, което... Няма смисъл въобще да се срещаме и да говорим. В сряда лидерът на ГЕРБ има план да свика националното съвещание на партията и да решат остават ли в управлението. Малко по-късно вече в Плевен Бойко Борисов продължи. И там ще преценяваме изобщо имаме ли нужда с хора, които плашат собствените си министри. И така нататък да бъдем и да носиме заедно отговорност. Точно както звучи, госпожо. Да, да, тя е разпаднала. Щеше да е хубаво да звучи, ама да не е. А в случая тя се е разпаднала, но не знам защо, понеже другото е също много страшно, което следва. Не ни се иска да го признаем. На Борисов отговори Венко Сабрутев от Продължаваме промяната Демократична България. Напоследък господин Борисов често се шегува. И отново сложи на масата нуждата от реформи. Сериозните неща са, че ако не се направи реформа в службите, службите, които с тяхното активно мероприятие успяха да откраднат вота на над 400 000 българи, наистина ще е трудно да се продължи напред. Вярвам, че това са предизборни страсти и всичкото това нещо ще се отложи след изборите. Искането им обаче за сега не среща подкрепа от ГЕРБ. За новините на Нова, Мия Димитрова. И така, доцент Стойчо Стойчев и Георги Киряков са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Под риск ли е сглобката? И подумерен риск. Сега за мен... А контролиран, сигурно. Също. Дали е контролиран, не знам. Аз съм съгласен с президента Плевнелиев, че на това правителство към момента гарантира цивилизационния избор на страната и то заради това се възприема и от господавателите на партиите, участващи в него, като необходимо, айде да не кажем като добро. Въпросът е дали тези условия ще продължат да бъдат до голяма степен мотивиращи за всички партии в него. Възможно е да има ревизия. Аз мисля, че тази ревизия ще бъде направена не по-рано от европейските избори, тъй като те са национални. Те биха дали оценка за това кой как стои електорално в страната, понеже на местни избори те са други мотивации и не вярвам резултатите от местните избори да бъдат причина за ревизия в това управление. Ако има някакви други обаче противоречия вътре, които не са ни ясни на нас, външните наблюдатели, тогава е възможно, по други причини, разбира се, да се стигне и до някакви катаклизми, но все пак оставам умерен оптимист за живота на това мнозинство. Господин Киряков? Ами от началото на мандата на настоящото правителство Бойко Борисов така доста последователно в следването на поговорката куче, което лае, не хапе. Това ми прави впечатление от доста време, че много говори, но когато дойде време вече за някакво сериозно решение, крайно решение, той не го взима. Хубаво казва, сглобката няма основание да продължи да съществува. Хубаво казва, да, имаме сериозни спорове по много теми, но оттам нататък не предприема никакви стъпки. Примерно да каже, аз оттеглям подкрепата си за правителството, моята парламентарна група няма да продължава да го подкрепя, т.е. отиваме на избори. Това би трябвало да... Или поне трябва да се търси някаква друга формула. Не го прави. По каква причина, аз не знам. Стойчо е абсолютно прав, че ние странични наблюдатели, външни наблюдатели, не можем да вникнем в някои от мотивите на основните политически играчи и в това управление, и в този парламент. Предизборната кампания, местните избори ли предизвикаха този шум в системата или той щеше да се появи така или иначе преди ротацията? Сега такива шумове в системата има. Не са прецедент за предизборната кампания. Не смятам, че тя е повод за това. Разбира се,
има причина, поради която Борисов да е афектиран. И това е, предполагам, резултата в София, който надали е задоволителен за него. Евентуално, ако има и от други места поводи, това, което чухме преди малко да казва, че кампанията на Продължаваме промяната е антикерп навсякъде. Аз не виждам в какво обаче трябва да се изненадва, защото това няма да бъде прецедент по същия начин, защото Продължаваме промяната не са спрели своето антигерб говорене от както са създали. Не са го спрели дори когато направиха съвместното управление. Не са го спирали по време на съвместното управление преди местните избори. Не виждам основание да го спират и по време на самите местни избори. Така че това също не е нещо ново. И не вярвам на база на просто на предизборно говорене политици от ранга на Борисов да взимат решения в този аспект или в друг. Мога да кажа, че по същия начин представителите на ГЕРБ не са спирали да говорят против промяната нито преди изборите, нито по време на кампанията. Странно в тази ситуация, че Борисов е в много удобна партийна позиция, защото ГЕРБ все пак потвърждава доста така от добрия си резултат и от парламентарните избори, и от предишните местни избори. Самият той обаче е в много неудобна поза. Да трябва да се защитава от атаките на Продължаваме промяната Демократична България, но и от друга страна да подкрепя това мнозинство в парламента. И това вероятно го изнерви изключително много. Той не е в благоприятната позиция да бъде водещата фигура в българския политически процес. Да диктува дневния ред, да определя правилата на играта, на политическата игра. И моето обяснение за неговата нервност е и това, че той не е министър-председател, че от него зависят доста по-малко неща, отколкото са зависели преди. Не мина ли доста време от момента, в който това на практика би следвало да му е станало ясно? Ясно му е, затова казах, че той е в удобна партийна позиция, но е в неудобна лична поза, политическа поза. Има солиден все още такъв потенциал партиен, електорален, но това не му дава възможности да разгърне личния си политически потенциал, личния си лидерски потенциал. Защо? Защото той е обикновен депутат, председател на парламентарна група, това няма значение. Но е част от едно мнозинство, в което, пак казвам, той не определя дневния ред, както е било по време на неговите управления. И това го кара да предприема някакви резки движения, през които да поставя винаги под съмнение, постоянно под съмнение съществуването на настоящото мнозинство. Има ли такъв сюжет ти за вас, доцент Стойчев? Сега, дали той се чувства изнервен в тази ситуация или не, няма и голямо значение, тъй като на всеки е ясно, че не може да си винаги на върха. Има и моменти на слаби периоди, ако щете. Важното е да можеш след тези слаби периоди да се възстановиш. И ако мислиш от гледна точка на бъдещето си в дългосрочен план, ако ще в хората в ГЕРБ мислят за това бъдеще в дългосрочен план, на тях им е ясно, че трябва да стоят извън управлението или поне в такава позиция. Опозиция в рамките на управляващото мнозинство. И това е добре за тях, оздравително за тях като партия и организация. И трябва да продължи поне известно време. В противен случай електоралният крах на партията изглежда много по-близо, отколкото далеч. Ако да кажем ГЕРБ успеят по някакъв начин в рамките на ротацията или в рамките на някакви разговори в това управляващо мнозинство да получат много повече министри или да кажем да вземат въобще министри, защото в момента имат само един в лицето на госпожа Габриел. Аз смятам, че електоралната реакция срещу това ще бъде много по-остра и силна, отколкото ако до края на този мандат запазят тази степен на своето присъствие в управлението и след вече този мандат, един път като бъде успешно реализиран, ще имат много повече основания да кажат, ето нали ние подкрепяхме тук едни хора да правят реформи, те се справиха до голяма или малка степен, ние можем да го направим по-добре от тях, но при всички положения демокрацията е такава процедура на ротация, в която по изключение се избягва смяната на управляващите или пък по изключение един и същи политик или една партия стоят дълго време в управлението. Такива изключения в Швеция сме гледали, в Нидерландия гледаме, но те са, пак казвам, по-скоро изключения и показват някаква девиация, отколкото да формират правила. Балотажа. Да поговорим и за него. Сблъсъка в София конкретно.
Последните дни буквално почти от всеки политически наблюдател чувам прогнозата, че този балотаж е непредвидим. След вчерашното интервю на Ваня Григорова по Нова, днес на Васил Терзиев също пред Нова, има ли според вас раздвижване и някакво решаване на пъзела? Няма раздвижване. Желанието на основните политически фигури е да радикализират и да по този начин да укрупнят вота, да го мобилизират максимално, собствения си вот, за да е накрая на принципа нашите срещу вашите и да няма странични наблюдатели, т.е. страничните наблюдатели да не се включат в играта. Това е моето тълкуване, защото въпреки, че се говори за някакви местни теми, винаги на заден план стои, примерно, вие подкрепяте ли анексирането на Крим, вие пропутинисли сте и в случая Ваня Григорова много трудно може да излезе от този капан, защото не може да отговори, а ако отговори, ще си вкара автогол, както много анализатори и наблюдатели казват. Другия проблем е, че на това се опитват да наблягат нейните противници, че зад нея стоят определени хора. Тоест, внушава се, че тя няма да управлява кметство, дори и да стане кмет. Че други ще управляват и ще разпределят ресурсите, тези, които са я подкрепили. Какви са тези хора? Много добре знаем. Каква политика биха прокарвали през Столичния общински съвет? Също много добре знаем. И най-важното нещо е, че ще се опитат през нея, ако тя стане кмет, пак казвам, да преразпределят този голям, огромен ресурс на Столична община в други посоки. Тоест да го вземат от сегашните получатели на основния дивиденд паричен и да го дадат на някой друг. Тоест в този смисъл Ваня Григорова няма да управлява София. Това е категоричната ми теза. За Васил Терзиев обаче важи почти същото, защото той, докато навлезе в работа на кметската администрация, докато влезе в ролята си на кмет, ще има хора, които от негово име ще разпределят същия този ресурс. И там също ще има преразпределение, но в по-различни мащаби и в по-различни посоки. Той ще остане в огромната си част разпределен в определени фирми, да го кажем, и в една малка част ще трябва да се даде вече на част от новото мнозинство в общински съвет. Тоест, в зависимост от това, кое ще е новото мнозинство. Тук трябва, разбира се, да сме много внимателни и от тази гледна точка. Какво ще е това мнозинство в Столичния общински съвет? Знаем разпределението на мандатите, но не знаем още кой в какви коалиционни разговори ще влезе, за да се оформи това мнозинство. Има различни варианти. Ако, примерно, Васил Терзиев е кмет, е възможно някакво мнозинство между ГЕРБ и БСП. Ако Ваня Григоров е кмет, е възможно, казвам като хипотези, нищо повече, е възможно мнозинство между ППДБ и ГЕРБ. Разбира се, и всякакви други комбинации са възможни. Но трябва да сме внимателни, когато говорим за мажоритарен избор, за управление на личности, че първо за тях стоят определени хора и второ трябва да се съобразяваме с мнозинството. Тоест да мислим кой стои за тях, а не просто да гледаме само единствено личността. Така е, но има малка разлика между двете неща. Хората, които гласуват за Васил Терзиев, гласуват заради хората, които стоят зад него. Те гласуват за него, защото това е кандидата на Продължаваме промяната Демократична България. Същия ли е случай обаче? Те искат, при Ваня Григорова точно обратното. Значи, те гласуват за Терзиев, защото искат техните хора да управляват, а техните хора са именно партиите, партийните групи и тела, които ще влязат, те са в Общинския съвет и съответно ще формират експертиза около Терзиев. При Ваня Григорова обратното. Хората са гласували за нея, защото основно защото е Ваня Григорова, а не толкова заради Левицата, БСП и така нататък, формации, които са подкрепили. И ако те гласуват за Григорова, получават Левицата с всичките и членове там, стари познати лица от Социалистическото движение и други, плюс БСП, предполагам, че не всички ще останат очаровани. Така че един и същия проблема тук, но има две различни измерения. Другото, което си мисля, че ще окаже фактор на този балотаж, е избирателната активност. От една страна, електората на Терзиев е мобилизиран,
силно мотивиран да гласува, няма какво повече да се мобилизира да гласува от това, той ще отиде да го направи и той има интерес от ниската избирателна активност, която работи единствено и само в полза на Ваня Григорова. Който не е решил към момента да гласува, ако реши в последния момент да го направи, ще отиде да гласува за нея като някакъв вид протестен вод, като някакъв вид несъгласие с нещо, но не и заради някакви трайни политически идентификации. Затова си мисля, че екипа на Терзиев избягва дебати, избягва такъв тип мероприятия, които биха довели до покачване на избирателната активност и трупане на дивиденти от неговия опонент. Защото в дебатите почти никога няма значение какво точно са казали кандидати и кога се е представил, а въпросът е как се използва това като инструмент за генериране на послания, ако искате в последния момент, на сблъсъци в социалните мрежи и така нататък, за да се провокира по-висока или по-ниска избирателна активност. Финал... А защо темата е важна тази за Крим? Защото за избирателите на Продължаваме промяната на Демократична България има две важни теми. Едната е тема свързана с Борисов и чекмеджетата, другата тема е свързана с Путин и с Крим. При положение, че не може Ваня Григорова да обвърже с Борисов и с чекмеджетата, неговия кандидат вече го няма, играеш на другата карта, която е, като чуят техните избиратели за Путин и за Крим, моментално, нали, това им обяснява много неща и не е нужно да се обясняваме в подробности, защо Ваня Григорова би била лош кмет. Не им трябва дори това. Трябва само да се каже, че тя е за Путин и всичко приключва. На финала сме на нашия разговор. В последните минути ми се иска да се спрем точно на избирателната активност, която споменахте на няколко пъти в разговора. По-ниско от предишния местен вод, висок процент недействителни гласове, на места достига до 30. Хубавото е, че има машина и го казвам директно от гледна точка на това, че машината преустановява възможността за недействителни бюлетини. Обаче, избирателят очевидно няма желание, няма мотивация да отиде до урните. Това нещо ще се промени ли сега? Можем ли да го обвържем с отмяната на машинното гласуване? Или, напротив, това е съвсем отделен процес, който наблюдаваме от години, включително и последните парламентарни. Ами те са две паралелни, всъщност, два паралелни сюжета. Да. Един е, нали, постоянния отлив на избиратели от избори и някакси недоверието към демокрация като цяло, което се създава методично от определени медии, от определени партии включително. И другия, разбира се, заради сегашната политическа ситуация, това е втори сюжет, в която хората не виждат защо трябва да отидат да гласуват и при този сблъсък си казват... по-добре да не подкрепя никого и да не отида да гласувам, отколкото да отида там заради някакъв си идеологически сблъсък. И това през годините се наслагва и се стига до ситуация, в която избирателната активност пада изключително много. Тоест няма нито в лицата, тоест мажоритарния вод няма мотив човек да гласува, нито от гледна точка на управлението на града. Няма мотив, защото няма дебат за управлението на града. Или той е формален, а зад него стои друг дебат. За и против Путин, за и против чекмеджета или каквото и да е. И така поставим пред невъзможност да избират за конкретен кандидат по конкретна тема, примерно да ми оправи улицата в квартала, те казват, че по-добре, хората си казват, по-добре да не отида да гласувам. Да, финалните ви думи, доцент Стойчев, по въпроса за избирателната активност. Избирателната активност традиционно между два тура, не само в България, но и на всяка демократичния свят, е по-ниска на втори тур, отколкото на първи тур. Причините за това са много, няма да ги изборяваме, но обикновено, за да имаме по-висока избирателна активност, трябва да има много силна антикампания против един от двамата кандидати, което обикновено се случва, когато един от двамата кандидати е текущо управляващи. А тогава всички, които са били опозиционни, срещу него се събират в един общ блок и гласуват анти. И това дига активността. В този случай двамата кандидати не са досега управлявали София. Те се явиха като алтернатива на досегашното управление на София. Така че не вярвам да могат да генерират и двамата. Плюс това единия не иска да генерира висока избирателна активност, защото тя ще работи срещу него. Така че не вярвам избирателната активност да бъде по-висока от тази в миналата неделя, независимо от това дали има машини или няма машини.
Благодаря ви, господа, за този анализ. Ще се видим отново след изборите, за да направим вече разрез на политическата обстановка след местния вод и отзвукът, разбира се, от резултатите над сглобката, защото следващата седмица, пак припомням, ГЕРБ свикват национално съвещание, на което ще решават дали да продължат заедно с Продължаваме промяната Демократична България или ще счупят сглобката. Реклама сега и продължаваме.